Значи, вземи... Не, не, трябваше да угасиш, трябваше просто премести задната гума в коловоза. Е, аз мисля да дигна моева. Нали си туриш гумата за люлин? Аз ти казвам, това тази гума е номер едно. Аз ти тръгнах тук от... Три пъти го тръгвам от място. Али кам, че има... Ти ми се смееш за гумата, аз ти казвам, това е гумата за люлин. Друга нема. Нагоре трябва с газ, иначе се обръщаш. А? Тука трябва с газ, иначе се обръщаш. Засилка, засилка. Тя ще изпусна. Е, от тука, от място. Опа, неки умре. Ара ще стоям. Трябва скорост, обръща се. А? Трябва скорост. Айде след ти го изведи от другата страна. Прой другия бе, другия пробе. Само там завой гаден да не се... Да не пари. Некей.